Пълнолуние в Дева, лунно затъмнение и южен възел Дева. 14 март, 21 март. Енергията на знака Дева в това пълнолуние ще се проявява различно поради много други влияния. С какво е характерен този период? С много динамика, силен интензитет и налични резултати. Девата така или иначе е знак на работата, задълженията и резултатите на практика. Искаш, не искаш, ще свършиш каквото трябва на базата на натрупаната енергия. Можеш да отлагаш, можеш да мързелуваш, може да игнорираш, но в крайна сметка ще дойде време, когато ще извършиш необходимото действие. Всяко нещо има критичен праг на натрупване и когато той се достигне, ние сме принудени да реагираме. Дали ще бъде по желание или ще го усещаме като задължение, това е въпрос на лично усещане. За да бъде доброволно и приятно, е хубаво да се съобразим, да се настроим на работна или активна вълна. Може да има избухващи емоционални настроения, припряност и напрежение, трудно ще е да се чака и толерантността е почти нулева. Може би най-важното през този период е това, което ще изплува на повърхността. Лунните възли и южния в Дева и северен в Риби оказват силен натиск върху нашата скрита и явна природа, вътрешното състояние и външното изражение, това, което е било и това, което е сега. Всичко, което се е натрупало в самите нас и в живота ни, емоционално, психически и материално, излиза на повърхността под формата на случки, поведение и отработване. Не можеш да продължиш напред преди да си изчистил всичко, което е за почистване и изхвърляне и да подредиш бъдещето. Сблъсъка между вехтошарската енергия и напълно новите вече преобладаващи енергии ще създава както благоприятни възможности, така и доста напрежение. Най-силно то ще се изразява в междуличностните отношения, връзките и партньорствата, съдружията, финансовата и материалната среда. Хубаво е да сме насочени в целите си, да извършваме практически действия за тяхното постигане, но да сме готови на реформи и определена сдържаност, що се касае до емоции и чувства. Синхроничността е голяма или така наречените случайности ще се появяват непрекъснато. Ако обръщаме достатъчно внимание на това, този период ще бъде чудесен за общуване, лекуване и внедряване на нови идеи. Възможното объркване или чувството за неизвестност, което може да се засили, ще придобие друг смисъл. Преди да се ангажираме с проекти или дейности отвън, задължително трябва да проверим себе си отвътре. Не винаги това, което смятаме за истина, е така. И онова, което сме убедени, че е лъжа или манипулация, е такова. Можем да преминем с повече лекота през този период, като сме заети с дейности и неща, които ни носят известно спокойствие, удовлетворение и ползотворност. Подхождайте към всяка ситуация, мнение или поведение аналитично, разумно и смислено. Овладяване на емоциите и личните страсти е ключа към разрешаване на конфликти, трудности или неприязън. Не приемайте нищо лично, не се идентифицирайте с нещо, което някога сте били, независимо дали е в приятна или неприятна форма. Бъдещето е тук и точно сега работим за него. Представете си какво искате да присъства в живота ви и работете за тази идея. В условията каквито са сега, а не каквито искаме да бъдат. Ние работим за тези условия точно сега. Подходящи цветове, които могат да ни помагат са виолетово, лимонено-жълто, тъмно-синьо и всички нюанси на зеленото. Аромати, които ни помагат са иланг-иланг, карамфил, жасмин, евкалипт, лавандула, хвойна. Кристали за периода, които също помагат са планински кристал, всички видове ахати, цитрин, восъчен кехлибар, зелен опал. Препоръчвам ви да носите даден кристал ден-два, не повече, и задължително да не ги смесвате. Аз съм Даниела Ангелова, астропсихолог.